Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Fit and Grow Fish. И днес хора си купуваме ето тази рибка. Брурак или откъде знам как се произнася. Така, респаунваме се с то парички ли са, какво са това, аз не знам, но така, готово. Та, сега, да се молим, мама мия. Вау. Това чудо започва с 131 кръв. Вау! Това е два първи левел, бе, хора. Няма да има нещо, което да ме убие просто. Гледайте, 35 демидж на първи левел. Мама ми, аз директно ги хрупам. Гледайте какво става. Вау! Та, отнеме някъде към 20 минути да се подготвя, за да събера толкова много пари. Но това си е заслужавало. Просто гледайте, аз в момента съм като танк просто. Та, ходя и рина всичко по пътя си. Ам! Ам! Левел ъп. А представете си това нещо на 10 левел или 15 или 60, кой беше там максимума, не помна. Но, вау! 41 вече демидж. Мама мия. Значи, нещото цяло е да стана цар на океана или по-скоро само цар на гьола, защото това тук реално не е... такова. Не е океан, нито е река, някакво... Мале, дано това не шуми много. Забравих отново да го изкарам. Но все тая ще си събера парите, така един, че дори да умра, пак ще мога да се респауна като нея. Момент да го изкарам само. Може би отново се чува малко как пилка. Той е в коридора в момента, но какво да се прави. Добре, продължаваме. Си ядеме си тия звездички, защото няма какво друго да ядеме. А, месо. Е така, на среднищото месо си плава. 50 XP, вау. Елате! Ам! Мале. Аз ги направих на кема. Ох, тук колко мазо мога да се заглавя сега, защото съм някакъв хипер голям. Момент да се разкарам от тия плеве или каквото е това тука. Ти ще ми дадеш много XP, сигурен съм. Тукайте. Ела, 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 ела. Не бягай! А така. Не трябваше ти да умираш, трябваше това другото, ама какво да се прави. Тебе хванах. А това месо ли горе, където плава? Уа, защо да фак има толкова месо тук горе? Мале, толкова много XP. Единственият проблем в момента ни е акулата, която си няма идея как може да се спауне и къде. Та риба е от моята раса, така че нищо няма да ми направи. Здрасти мен, колко е хубаво да си хипер голям и нищо да не ти прат. Това пак какво е? Умряла риба се носи по течението. Супер. И още една умряла. Защо да фак не си ги ядат после? Много умни риби. Аз не знам ако се спалнеш с такава риба като моята, дали има шанс да умреш после. Освен акула, ако не те хване. Просто гледайте, аз съм същински багер. Хапвам и умират. Какво може да ме спре? Сега едва нещо ме убива. Просто садфейс. Всичко ми е на one shot просто. Ам. 6 левел. Добре, целта ми ще бъде да стигна поне 20 левел днес, ако мога. Но искам да се бия с големи риби. Проблемът е в момента, че аз съм най-голямата и всички са по-малки от мен някакви. О, тая като моята. Това ме затрудни. А, one shot. А, ти ме ядеш! Твар такава! Ох, кой ме яде? Кълват! Кълват ме! Хелп! Чакай, ти си от моята раса. Кой се опита да ме кълве? Ела ми тука! Вириши ме кълвете, бей! Не сте познали. Такива гъскат ме, по три кръв ми свалят, what the fuck?
Аз съм 270, те по тип кръв. Си мисля, че ще ми нападнеш. О, ти си голяма, ти си голяма, ела. Ела, ела. А така. Уау. Просто погледнете. Как да убият такъв мутант? Аз съм... Погледнете колкото бурито съм. Някакъв е бах ти изрода. Момент, тук ще се заклеща. Ох, защо е толкова мъгливо някакво бе? Видимост много малка. Леве, 123. Аз ви казах, че ще събера после. И за това, отново да си я купа, дори да умра. Ах, маници. Сладки сте, ама... Умрете. Така, дайте да ходим малко нататък. Тук да видим нищо интересно. Охо, а, чакайте, дай моята. Е, фак, защо не мога да те убия, бе? Това е единствения проблем на тия риби, че... Ела, ела. Тук само мънички, нещо голямо. Рак. Колко ли ще ми е нужда да те лапам, че се да те убия? Я. Само ваншот, супер. Дайте да ги набра на кайма. Те, в принцип, раците мисля, че са най-лесният начин за вдигане на левели. Като цяло, понеже на който и да сте може да дадете ги ядете. Аз така събрах тия пари. Ярох само раци. И те не ви атакуват, ви просто ги ядете и си взимате безплатни коинс. Е, гледца. Един рак, едно. Нали, стига да имате късмет. Ще събирате по повече. Едно. Тук взех повече. Но е така с раците. От началото, после почвате по-големите и лека по лека започвате и рибите да ядете. Ау. Тук направих дабл кил без да искам. И това го изярох без да искам. Аз изпамя десния бутон и то... Гледте. То това яде по 1000 неща едновременно, аз просто мога да ходя и да давам десен бутон, вижте. То помита всичко. Аз просто ходя и ям. Няма нужда да играя, да си троя нервите да ям рибите. Просто ходя и ги помитам, като прохосмокачка съм. Но като ги убивате ви дава повече XP, така че... Ако искате да леве лъпвате си ги убивайте. Няма да се измъкнеш, а така. Так му си шибна. Заклещи ли се? А ти си бил висок левел, щом не те убих. Така... Здрасти мен, не те знам ти кой левел си, аз съм 11 вече. 11 левел, 390 кръв. Ето, вече колкото ти искат, според мен няма шанс да ме убие нещо. Тия маниците, гледайте само. Мина ми по 6 XP дава. Ау. Брутално, 200 коинс. Това не си не много изи с тази риба. И мисля, че така даже са го направили малко тъпо, понеже става малко безинтересна играта. Вижте, аз просто минавам и ям. То трябва да добавят още малко затруднения, нали? Да вкара толкова демично, например, да е с по-малко кръв, да е трудно. Поне в началото. Айде, накрая вече му остане супер риба, но след това някакси в началото е твърде лесно, как мога да почне с 100 кръв, бе, да фак? Или сколкото да, с 100 почък. Това е някакво... нереално. Дори риби започва с 20-30 и изведнъж някакъв мутант си сипва с 100 кръв в началото и с по 30 демидж, дето другите го достигат едва на 10 лео някъде. Аз в момента на 10, гледайте по колко много шляпам демидж, чакайте, да шимна нещо. По 120, what the fuck? Те другите толкова няма да вкарат сигурно никога. Добре, мисля, че имаше акули, но къде са? Яш, яш. Странна работа, хора. Ела, бери бок. Ти ще радеш доста експия така. Какво ми се гърчиш, бе, умри. Те са най-маничките и така. От това дава 100 XP, ела ме. Беше ми го хапне за малко. Прахосмокачката е тук да ви изяде.
По-скоро да ви умете. Ебей, не видяш звездичките, бе. О, това го помислих за... много такива рибки на едно място. Но са били само храсти. Ехе, 270 коинс. Аз толкова време се мъчих да събера 100, а сега ви събирам... като песен. Единствено стамината не знам защо не се ъпва. Ооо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 о Разбирам какво ми е било на мен преди. А вие се чудите защо не мога да оцеля толкова дълго, защото вижте, една такава риба какво прави. Тя унищожава просто всичко. The destroyer is here. А някой ме калве! Кой бе? Аз само се обърнах с десен бутон и го изядох. Директно без да го мелям. Единствена проблем е на тази, че е много дебела и е на такива места малко трудно минава. Но все пак тя да има някакъв недостатък. 540 кръв. Е, това вече е нещо, ако умре, аз съм малумник. Просто няма шанс това нещо да умре. С този нереален демидж и с тая кръв. И там къде няма да мога да го убие тази риба, бе. Само крака да и порастат и това вече става чудовище. Та май тръгна да ме яде. Не знам. Не знам, кажете си мнението в коментарите за тази риба. Твърде ОП се я направили според мен. А! Акула! Let me test on you! What? Умря ли? Ооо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 oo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 
Мама мия! Убиха кула, да! Наистина, вкара ми доста кръв. Вземи 100 с един хит. Може да ме убие, ако тя ме беше захапала. Нали така, както аз не я захапах. Вау! Но аз убиха кула. Без почти никакви проблеми. Вече аз съм акулата. Дай да зума от неме, вижте. Да фак, аз съм почти колкото това море, аз реално... Вече не мога да се събирам тука. Не мога да ходя, аз се бутам насякъде. Но продължавам да ги ям. Ей сега да дойдат колкото се може повече акули. Елате ми бе. Елате ми, вече съм 600 кръв. Аз дигнах цял левел от тая акула. То месото ти беше по-голямо от мене бе, ЛДФ. Единствено по размер ме превъзхождаше и мисля, че по демич мъничко. От тая имам много месо. Нещо голямо умряло. Момент, докато не е падало да го умета. Аз това исках, получих си го, премазах. О, още една акула. Супер. Супер, ела ми. Охо, вече аз имам по 180. Край, умря. Леле, край. Е, сега вече е гейм овър. Още една акула, 20 ли останах. Мале хора. Сега ако не ти вкарам 200 денич, просто да не съм аз. 208. 149. Не, не. Акулата ме хапе. Убих я. Спална се още една. Фак. Умирам. Умрях. Мале, не. Не. Ааа, фак. Много акули, много чудо хора. Изядоха ме на 21 левел. Ооо, не, sad face. Ужас. Та, това ще бъде всичко този клип. Видяхме, че не е най-ОП тази риба. Явно трябваше да вдигам още малко левели, че да я направя, че мега зоб. Видяхте, че няколко акули ме смеляха, защото... Да. Числено превъзходство. Да, числено превъзходство, какво да се правим. Та, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви хареса. Лайк, ако така хареса, усетите ми коментар. И се молите за моя канал. Здраве, си всеки ден. Бурчак с мен. Ще си ме следващия клип. Чао!